Българският Червен кръст в Русе разкри пункт за набиране на дарения в помощ на Украина. Инициативата е част от обявената преди ден национална кампания. Пунктът се намира в офиса на Червенокръстката организация в Крайдунавския град, като вече има много желаещи да помогнат, съобщи директорът на областната структура на БЧК Антуанета Яванозова. Събират се нови дрехи и обувки, мъжки, женски и детски, а също спално бельо, топли завивки, както и хигиенни материали. Офисът ще работи абсолютно всеки ден, включително на 3 март, включително събота и неделя. Всеки е добре дошъл. Благодарим вече на хората, които се отзоваха, защото от вчерашния ден започнаха телефонните обаждания, днескашния ден вече имаме и много дарители, които откликнаха, индивидуални дарители. Разбира се, и други доброволци, които са се организирали специална кампания, за да ни дарят главно детски шапки, чорапки и ръкавички и шапки. Един от дарителите е 66-годишният Генчо Пенев. Той донесе в пункта 2 детски якета. Защо решихте да дарите? Ами защото е необходимо. Тия хора теглят сега, страдат заради един човек, който не искам да казвам груби думи. О, да спре тая война. Друго какво може да кажете? От Българския Червен кръст в Русе са в готовност при нужда да разкрият и пункт с доброволческия екип на Дунав мост, който да оказва подкрепа с храна, вода и топли напитки на пристигащите у нас украинци.